Как бих избрал агенция за дигитална реклама? Да наемаме цяла агенция с цял екип или да наемем отделни специалисти? Това е дилемата. Обичайно, първият въпрос, който трябва да си зададем, нашия бизнес, какъв е неговия размер? Съответно, може ли да си позволи услугите на една голяма агенция с пълния спектър услуги, с всички специалисти, които правят веб дизайн, графичен дизайн, видео, социални мрежи, търсачка, SEO и така нататък. И другия въпрос е какъв бюджет може да отделим на месец. Съответно, една стартираща фирма с ограничен бюджет, който е до 1000 лева, почти невъзможно да си позволи пълен пакет услуги. Трябва да сме много гъвкави, за да намерим отделни специалисти. Ако е средна към голяма фирма, съвсем обичайно е да се заложи бюджет от 3 до 6000 лева и вече по-големите, там вече се работи с десетки хиляди левове всеки месец. Така че това са нашите първи насоки и първия ориентир. Разбира се, че една голяма фирма иска да оптимизира своето време, иска да работи с един човек, един project manager, който отговаря за всичките операции, той отчита, той следи процесите и на практика всички са доволни, защото в края на месеца получават един отчет за всички извършени дейности. При малките и микрофирмите нещата стоят по друг начин. Управителя на фирмата е ангажиран във всички процеси. Доста по-ангажиран е при проучването, при интервюирането на отделните специалисти и неговата задача е добре да проучи историята на този специалист, отзиви от клиенти и от колеги, да се видят неговите предишни проекти, работил ли е с сходни проекти и на практика това време за планиране, за поставяне на задачи, за следенето на резултатите се поема от управителя и на практика това е по-добрия вариант. Така че в заключение мога да кажа, че има решение и за малки и средни фирми, има и за големи. Въпросът е кой с какъв бюджет разполага и колко време е готов да инвестира за тази дейност. Ако желаете да ви спестим време и усилия и да бъдете по-успешни в интернет, вижте нашата оферта в описанието долу.